Здравейте! Много готина шапка. Да, благодаря. И за теб има така. Да. Какво би била една световна експедиция Като едно Еверест ще кацаме. в търсене на етерични масла? Предстои да разберем. Първа спирка – Шри-Ланка, Коломбо. Точно. Двама човека, с които говорим и имаме контакт от месеци с тях. Двамата никой не си вдига телефона. От кога? Вчера. Аз помислих, че е заради уикенда, обаче явно не е заради уикенда, но всичко е окей. Както казах, ние не отиваме на ваканция, трябва да се оправяме. 35 години сме се оправили до сега, мисля, че трябва да се оправим 2 месеца. Прогнозата за времето, така като гледам, дъжд и гръмотевици всеки ден. Ако ще се придвижваме с автомобил или с влакове, ще видим там на място как ще ни трябва нещо 4x4 задължително. Островът е доста кален, така че сега ще разберем. Тези джапанки за втори път ще ходят в Индонезия. Надявам се... Само такива емблематични обувки с фермата от Индонезия. Да, обичам да ползвам нещата по-дълго време и така да си имам връзка с тях. И трудно се разделям. И един панталон на 10 години. Днес ми зашиха копче, чакай да го видим какво е. То направо е инокс. Надявам се да е яко, че това там по тези джунгли ще изхвърчи. И аптеката. Да благодарим на Кирилка. Те лекарства, между другото, мисля, че няма да ни трябват от първия ден, то можем да ги сложим в чекирания багаж. Да, най-вероятно в Турция ще оцелеем един ден. Между другото, тук са ти тениските, ама ти няма къде да ги сложиш, нали? Нямам. Добре. Антибиотик и пробиотик забравих да взема. Взел съм 30 бройки. Добре. За един месец. Благодаря, че ни докара и така. Поддържаме връзка, чуваме се. Как се чувстваш? Супер! Малко настръхнах преди малко, като влязох. Да, не знам, просто погледнах Витоша и една въздишка такава хубава. И ми стана готино. Мило ми стана. Аз съм, по принцип съм нещо последните години. Съм чувствителен доста. Почвам да се вълнувам вече. Ти взе ли бомбони за Гергьов ден, бе? Аз си мисля, че ти си подсигурил за рождения ден. Ама първо е Гергьов ден. Много Или ще интересно. ме посрещат с Агне там на летището? Ами аз не знам дали ще ни посрещнат с Агне, обаче ми стана практика Гергьовден да го празнувам в Несмена, там обърках пътя. Къде си празнувал миналата година? В Сиатъл. Точно на 6-ти кацнах в Сиатъл миналата година. Тази година на 6-ти кацаме в Шри-Ланка. По стечение на обстоятелствата просто пътувам на Гергьовден. Но пък смятам, че това ще донесе късмет. Да, и аз си празнувам рождения ден всяка година на различно място, в смисъл Така, природно. така. Ама май Родопите трудно ще ги сравняваме с Шри-Ланка.
Не мога да разбера дали има ирония или каквото и да е. Не, със сигурност Няма плохо място от Родопите, всички го знаят това нещо. Така е. Само да кажа, че Иван той обича повече планина и е пристрастен. За разлика, т.е. да, аз приема обичам море, той обича планина и винаги избира планина пред море, но трябва да има баланс в природата. И при хората, и в природата. За 12 май предполагам, Жорката е помислил за някаква планина само за един ден и после да се върнем на мотото. Добре, от сега казвам, че на 12 май ще има почивка за целия екип. Да има микрофон тази камера, като говорим на нея. Принципно мисля, че има, ама. За какво си мислиш? Честно, за семейството си. Ехо, здравейте YouTube! Най-накрая се включвам сигурно след 2 години чакане. Това трябва да е първият епизод, който правим. Казвам се Георги и следващите 2 месеца ще прекараме в търсене на т.е. ще организираме експедиция в търсене на етерични масла в Азия, като започваме от Шри-Ланка, Индия, Непал, Индонезия. Ще се опитам да ви направя съпричастни на всичко, което се случва. Искаме да покажем изключително автентични кадри и да разкажем за историите и какво стои зад едно масло. Как е произведено, откъде идва и защо етеричните масла всъщност са толкова свързани с човека. Много яко. Следва, благодаря, успех и пожелавам. Благодаря ви много за думите, всички добре. Какво да се разправяте? Вика, тя гледа шапките, това вика, Да. къде отивате? И аз казвам и на експедиция и тя попита, ма къде отивате? Казвам, отиваме в Шри-Ланка. И тя се окукори малко, обаче той има още много, защото ние оттам тръгваме, минаваме през Индия. До Непал трябва да стигнем, нали? Надявам се всичко да е наред, защото това са огромни разстояния, хиляди евентуални ситуации и оттам Индонезия. И просто си в кефи. И казах да... Значи това с шапките работи, в крайна сметка. Да. Защото иначе за какво те пита къде отивате? Да, точно. Давайте седем. Уверен ли си? Да. Добре дошли в Истанбул. Точно така. Колкото град. Летището? Да. Между другото, аз до сега винаги съм бил international transfer in the same day, сега направо се прехвърляме. Точно в момента искаме да намерим изхода на летището, за да се приберем в Airbnb, което сме взели на около 15 на минути от летището, да отидем да се вземем душ и да легнем да се наспим, защото аз не съм със сигурност. Предстои хубав ден утре, вечерта полет и разбира се отиваме да търсим етерични масла.
Кога взехме билетите за Airbnb-то? А, не билетите, ами нощувките. Днес кога? Ами нещата ги правим от днес за след малко. В колко часа? Когато тръгнахме към София, към летището от Дерманци. Беше около 5 часа. Нощувката е 35-6 долара за двама човека. Има Wi-Fi, баня, туалетна. И човека вика, ще дойда да ви взема и Жорката му вика, давам ти контакти и повече никакъв не му писа. Да. Ето това е за... Нито човека от Airbnb отговаря, нито хората от Шри-Ланка отговарят. Нито Да. единия, нито другия. Имам чувство, че за първи път съм тук. Поне не знам вече. От 20 минути се въртим в летището и си мислим, че вървим към изхода, е много вероятно да се отдалечаваме от изхода. И ние сме единствените хора, които вървят в обратната посока. И въпреки това напук искаме да стигнем до края, да видим дали не може да излезем, че чак тогава да се върнем. Така е, упорити българи. Общо взето, след като повървяхме 20-30 минути напред-назад, искахме да излезем, без да сме минали паспорт контрол, което не е много умно, но нищо. Все едно си търсим изхода да си ходим, а това няма как да стане. Свеж въздух. B-Taxi, Yellow Taxi, 15 minutes, 1 minute away. Серено. Bulgaria. Brother. Yeah. Which one? This here left? Okay, how much? 20 euro. 20. Как се казва мястото, на което трябва да спим? Чакай се. Серенгю, как е това? То трябва да е някакъв апартамент. Таксито ни остави пред един хотел, а пък ние сме запазили Airbnb някакво. И може би трябва да открием вратата на Airbnb-то. Да не съм някакво каже наистина хотела от среща. Абе, това прилича в хотел, бе. Тук сме, бе. Okay, so we have a reservation. Yes, sure. Между стаята мисля, че е топалка. Брат, супер сме. Да, ще свърши работа. Добре, аз съм на единичното. Що? Защото ти си шеф. Защото ти си шефа. Ти искаш на единичното ли да спиш? Не, няма значение. Ай. Vous comprenez français? No, English. English? Okay, one from this for me. Yeah. Yeah. Adana kebab. Adana kebab? Allah'a cevap şu an yok. No. Tomorrow. Между другото е доста вкусно. Направо ще облажим устните. И това е много добро, манджичката. Я да видим. Точно манджичка като на бабите. Ама такова, където се слага по половин тиган с олио и след това почва да готвим, но то е доста вкусно. Жорката го притеснява олиото нещо, аз не знам какъв е проблема. Окей. Every area has its own language. Окей. So northern people, they have their language, it's called Pashto. Гласа, който чувате зад кадър е на един господин, родом от Пакистан, израснал там и реши да сподели с нас автентични истории, които бяха много интересни за нас. Неща, които не бяхме чували досега нито по телевизия, нито по социални мрежи, колкото и малко телевизия да гледаме все пак, но понякога това, което се споделя с нас през медии и по други канали, няма нищо общо с истината, с това, което са изпитали хората, които живеят там на място. По време на нашата експедиция бих бил много щастлив да открием колкото се може повече хора, които са локални, които са автентични и имат истории за споделяне, тъй като това искам да е фокус в видеята, които качваме, защото би било много интересно да чуем как хората виждат света, по какъв начин те са израснали там, защо това, което правят е важно за тях и всичко останало.
Если я буду говорить на русском, у вас нет проблем. Просто вы не можете ответить. Да, да. Правильно? Адона кебаб е много вкусен, както обикновено. Okay, yes, I hear you. So I hope everything goes well. I just want to check to see how the thing's going. Right now we are in Istanbul. Yes, we don't have accommodation right now yet. We're open to, you can suggest something for us, you can send some in Colombo area. Thank you very much. Bye bye. Нещо е станало с гида ни, последните няколко дни, затова не се е включвал. Health issues. И така очакваме локации за места, на които можем да останем. И бих искал да се позиционираме 1-2 дни, малко да се климатизираме, да се заредим преди тръгване. Okay. Ето ни, бе. Коломбо, 8:15, TK, 11:30. Ето там. Видях го, да. Yes. Hello. Colombo? Go! Yeah. How many times been in Sri Lanka? How many times? 0. So this will be our first time. Привет. Как си? Що говориш на мен? Говоря на камерата. Ами, вече намираме се в самолета. Тръгваме най-накрая. И сменихме местата в последния момент. По принцип бяхме взели места, които са от тази страна до прозореца, където се вижда крилото и е готино и за снимки и като цяло. Обаче в последния момент ни сменихме местата с малко повече пространство пред нас. Сега може някой да не знае, но има места в самолета, на които има ходи и има доста повече място. Напред може да... Така че да излетим и ще имаме време да поспим, тъй като полетът е през нощта, надявам се утре сме свежи. И така ще се видим в Шри Ланка. До скоро!